Да, поправи там. Най-обичаме този кадър през всички. Моля ви назад, да отидем.
Да. Колеги, моля ви назад да отидем. Колеги, вате назад всички. Давайте. Назад има място много. Давайте. Зад линията. Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, нека посрещнем най-красивите ни казанлъжки рози. Царица Роза 2023, Кристина Попова и нейните подгласнички Нона Ангелова и Дебора Маркова. Наш гост е и президента на Република България, господин Румен Радев. Сред гостите е и кмета на нашия град, госпожа Галина Стоянова, и много други от близо и далеч. Казанлък. Едно райско кътче между Стара планина и Средна гора. Едно кътче, известно по света като Розовата долина. Място, събрало в себе си красивата природа, древната история, съвременното настояще, чистият подбалкански въздух и добрите, сърдечни хора. Тук расте Божият творение на слодайната роза, която със своя нежен цвят и аромат омагьосва всеки, който я погледне и завладява сетивата му. Стъпването на Розобера започва най-очаквания и радостен момент за всеки стопанин, който отглежда маслодайната роза. Преди началото на Розобера започва приготовлението. Зачупват се и се закисват гюланските каци. Замазват се огнищата с червена глина, върху които се поставят гюланските казани. Калайдисват се казаните. Закупуват се нови гюлански и маслени шишета. Поглеждат се кошниците и кошовете. И се зашиват скъсаните чували. Нищо не се вижда. Няма връзка с учителя. Разобирачки от по-възрастни мъже. Посещават къща след къща и записват колко разобирачки желая да наеме стопанина. Скупването на първите розови цветове започва у розови. Драгоманите довеждали разобирачките. Още колко?
младите жени спирали на Мегдана и всеки стопанин вземал толкова розоберачни, колкото е заявил. Стопаните гледали розоберачките да са красиви и да знаят да пеят. Не могат да си направят розобера от... От тук е нататък не. Thank you.
Браво! Аз ще тръгна с вас. Мартина звънна дъжи. Стопанинът приветства красивите розоберачки и ги приканва да вземат кошници и торби и розобера да започне. Първата откъсната роза оттъкнат в косите си за здраве и берекет. Ще кипи неуморен труд, но розата ще ни се отблагодари. Розобер, тръгването на розоберачките за розовите градини става още по-тъмно. Покаруците светят фенери и глъчка пробужда полето. Росата избила по цветовете и аромат изпълва свежия утренен въздух. С ръка розовият цвят се причупва под зелената главичка и заедно с тиченките и листенцата се използва за производство на розово масло. Облеклото, употребявано при розобер, е различно, но винаги старо, защото тръните разкъсват ръкавите и предната част на дрехите. По стар народен обичай, първата откъсната роза се втъква в косите за тухото. Розовите градини се изпълват с викове, песни и закачки. Ритбата на розовия цвят трябва да приключи в 8 часа, защото концентрацията на етеричното масло в розовия цвят е най-голяма именно от 4 до 8 часа сутринта, когато се задържа благодатната роса. А слънчевата светлина се успокоява с кълбести бели облаци. Набраният розов цвят берачите предават на стопанина, който го съхранява на сянка и предава за дистилация в казаните, откъдето се отделя скъпоценния дар – розовото масло. Когато розовият цвят е набран, той се изсипва в гилпанските кошове и се откарва до гилпаните. Доктор Момчил Маринов, директор на исторически музей Искра в град Казанлък, ще ни разкаже за това свещено действие – извличането на розовото масло. Уважаеми господин президент, уважаеми гости, ще видите автентично розоварение. Ще видите автентично разоварене. Използвам случая да призова всички гости обаче да бъдат много внимателни, защото инсталацията, която сме изградили, присъздава всичко по оригинален начин, но и огънят си е напълно оригинален. Бъдете внимателни, за всеки ще има възможност да я разгледам. Този примитивен съд, който на пръв поглед ни изглежда толкова уютен и непретенциозен, е един от поводите, когато българите имаме нужда да си намерим доказателства за своята предприемчивост и стопански успехи. Хиляди, може би десетки хиляди подобни инсталации са изобилствали в Розовата долина преди вече близо 2 века и нашите предшественици благодарение на своята рационализация успяват да направят нещо дългосрочно, което важи и в наши дни. Най-общо казано как се случва това разоварение, което е автентично. В този казан, който ще видите, се поставят в съотношение 1 към 4 розов цвят и чиста изворна вода. Та долина изобилства с изключителни чисти водоизточници, за щастие може би и в съвремето е така.
и нашите предшественици използват този факт много рационално и много полезно. Да кажем, около 15 грама розов цвят и 60 литра чиста вода. Това се дистилира, ще видите начина как е, получава се розовата вода. След повторно връщане се получава една доста по-гъста консистенция и с едни специални съдчета, които можете да видите в музея на розата всеки ден, натикат се кепчета. Нашите българи са ги бутилирали и са ги приготвили за експорт, за износ. Това са прочутите съдове, мускали и кумкуми, които можете да видите в Казанлък. Насладете се, мисля, че е достатъчен повод за удовлетворение и за гордост. Благодаря ви! Новият кат дрехи се облича вечер на хорото. Това е мястото, на което се избира най-личната розоберачка, която е хем красива, хем работна. И тогава започва веселието. Thank you.
за да наберат розов цвят или да се хванат с нас на едно хубаво кръщо хоро.